Казвам се Александър и съм софтуерен инженер. Съвсем скоро ще станат 2 години, откакто съм част от АВО. Но може би за мен едно от наистина нещата, които излизат на преден план, са изключително позитивната атмосфера, която имаме, изключително приятелската среда. Учи се много спокойно, много добре в подобен тип среда. Така че за мен може би тези две неща са на преден план и съм много впечатлен да разбера, че тук сме хора от различни групи, при различни преподаватели, а всеки един е припознал идентични неща, което е много любопитно за мен в момента и най-искрено го казвам, защото аз виждам моето наблюдение при преподавателите в индивидуалния подход към всеки един от нас. Ние сме в малки групи, все пак сме в групи и всеки един от нас бива забелязан в неговите както силни, така и по-слаби страни във владеенето на английски език. По-силните се дообогатяват и доразвиват, по-слабите също продължават да бъдат развивани. Но за всеки един от нас се знае какво точно има да бъде завършено. Красимира Пейкова се казвам. Започнах в АВО, също като Милена в началото на 2020 година. Започнах с последния модул на ниво B1, като в момента, също като нея, уча в ниво C1. Посещавала съм доста езикови школи, имала съм повече от 10 преподавателя по английски, но така и не успях да видя напредъка, който всъщност търся. Един мой познат ми каза: аз уча английски в АВО, доволен съм, ако искаш опитай и ти. Милена Стоянова се казвам. Започнах в началото на 2020 година в B1 и продължавам, вече съм на финала на C1. И аз съм много доволна, което благодарение на АВО вече имам нова работа и се чувствам много уверена. Доста по-уверена с английския, не много. Доста по. Аз също започнах от средата на B1, сега завършвам B2.2. Живот и здраве, и се записах в АВО по препоръки на колеги, които са завършили в АВО, както колегата преди мене каза, страхотно ниво, просто уникално ниво са постигнали и аз за първи път успявам да надграждам, да не забравям наученото, страшно плавно и леко се върви нагоре по материала. Преподавателите са уникални. Чувала съм от колеги, че си ги помня до ден днешен преподавателите, учили са, всички преподаватели са професионалисти и умеят да създадат такава много хубава атмосфера, много приятна, много, както каза колегата Евелина, не се усещаме като на изпит, когато изпит, изтискват от нас 100% от знанията и повече. Просто умеят да ни мотивират. Цялата платформа е уникална. Много съм очарована от това. Аз по принцип така и не можах да преживея този страх от изпити в университета, в училище. Винаги тая мисъл и това чувство, нали, че отиваш някъде и сега, нали, край вече те изпитват. То ужас е направо. За мен не можах и магистратурата си ходих притеснена. И самата програма много добре е направена, защото, нали, има много за учене, някакси е структурирано много добре и просто даже не разбираш сега колко свършихме в учебника, а граматиката, която взехме, е доста, нали, а въобще не усетихме, че сме взели. Казвам се Зохера. Започнах да уча в АВО от миналата година, 2021, септември месец. Започнах от първия модул на B2 при Росица Сертова и след това се прехвърлих при Радосвета Горанова. Моята сестра и брат ми препоръчаха да запиша да уча в АВО. Те също са доволни и имат и познати, които също имат впечатления положителни. Това, което съм чувала, са все положителни отзиви, който е учил в АВО. Само хубави неща съм чувала и реших да се запиша тук. Страшно съм доволна. Мисля да продължа напред с следващите етапи и преподавателите са страхотни, метода на обучение е страхотен и съм страшно очарована. Макар че сме по няколко човека в група, съм забелязала, че няма курсист, който да остане назад. Смисъл, обръща се внимание на всеки един.